Освен, че дадоха старта на коледния дух на известната улица Найтсбридж, лидерите на световната модна сцена, оказва се, имат пръст и в декора на витрините на Harrods. Съвместно с менеджмента на магазина Dolce & Gabbana са разработили концепцията за тази годишната украса, която пресъздава различни сцени от италианския живот и култура, преплетени, разбира се, с страстта към модата. Както на витрините, така и по етажите на гигантския търговски център могат да бъдат видени фризьорски салон, дискотека, шивачница, манекени облечени отгоре до долу с класически костюми на марката Dolce & Gabbana, както и цял италиански пазар и дори въртележка. Обожаваме традицията. Тя е нещо много силно за нас, италианците, особено по време на коледните празници. А за лондончани традицията по запалването на светлините на коледна лха или фасадата на голям магазин е нещо много традиционно. Затова решихме да участваме в сътворяването на всичко това. Тук всичко е много креативно. Има огромна свобода. Можем да направим всичко и да видим всичко. Миналата година модното дуо си партнира с Бърбари за създаването на истинска британска приказка, както дизайнерите описаха изложението на витрината на магазина на марката. Тази година мотивите в украсата на Harrods са с по-европейски дух. Изложението може да бъде видяно до 28 декември.